Добър ден на всички гости. Надявам се да ви е удобно и приятно. Искам при мен да дойде Нели. Искам да благодаря от мое име и от името на цялото ми семейство, че уважихте празника на моята майка. И искам към нея да кажа няколко думи. Ако си притеснявам малко, ще ми извините. Мамо, честит да бъде твоя ден, да си ни здрава, то това ни стига. Едничка, наша и добра. Обичаме те всички, знаеш, и имаш мисия една. Да бъдеш много дни с нас. Дори когато ние с брат ми поели сме по пътя свой, да ни помагаш и напътстваш. Бъди ни слънце, светлина. Жива да си ни, това за нас е сила. Майчината обич, как да се опише? Няма думи за това. Трудно се намира. Всяка майка с челото си диша. Няма като нея друга на света. Искам днес да кажа с простички слова. Майко, родна, скъпа, мила, ти си ни едничка на света. Не остарявай, майко, и никога не вярвай през деня на огледалото. Не помня кога за последно ти казах обичам те. Не помня кога за последно погарих с ръка косите ти бели. Не зная дали съм добра дъщеря. Ти дала си много, не поиска ни нищо. Мечтаеше само да стана човек. Понякога плакала си с Кришо, за моите болки си търсила лек. Научи ме всички до мен да обичам. Научи ме силна да бъда дори. Днес искам, мамо, аз да кажа искрено благодаря. Благодаря на всички.